Винаги аз бих избрал да хилвам черепчета. Да, аз не скачам. Коронката, коронката, това е шефа. Ще го дисмаунтна. Дисмаунтвам го. Та ще има и не го дисмаунтна. Дисмаунтна ли го? Да бе. Е, му идват хората, идват му хората. Идвам. Много са, както казвам. Бой, бой, бой. Пиерсът, пиерсът. Пиерсът, си сте. Къде сте, отгоре ли сте, бе? Влизам. О, глед. Влизам. Бързвам ги. Опа, гиганти файли, бе. Джуди. Саймонс. Кивара е дед, кивара е дед. Един бяга тука. Кара си леко да не умреш. Той тоа ни стънва, не мога го фанем. Къде бяга то? Е, там надолу бяга. Избяга. Това ще го убиете, нали? Да. Събирай, събирай, некой да лутва, некой да лутва. Ето го, ей, майко, той е умрял от търсови. Така е. Мела маутна. Маунтна ли бе? Маунтна на нафта, така е. Не, ми трябваше още един кърдо му вкарам, ще го е...